Ето, това е, което те записва, облъчва и убива, и психотропно оръжие, електромагнитно облъчване. Америка убиват на домовете ни от година. Значи американска правосъдна система, ми го направи. Те ме убиват поне 20 пъти, само признание си направиха. В България, в апартамента ми, в град Варна, област Варна. Така. Датата е 12.04.2026 година. Велик ден в България. Празник. Така, 12 април 2026 година. Имената съм Александър Йорданов Христов, инженер, господин, с ЕГН персонален номер в България 86 06 01 10 40. Гражданин на България, родом от Варна. Така. Да, инженер. Образование, мастер дигри. Да, магистър по образование. Продължение на една година и 5 месеца от тази дата, ме облъчват и убиват в домът ми адвокати на Америка. Започнаха с биологично хазартно оръжие. Биологично, психотропно оръжие и електромагнитно облъчване. Можем да напишем облъчване и сателити, може би някакви. Сателити. Или нещо си там. Да, електромагнитно облъчване. Да. Електромагнитно облъчване и сателити, някакви технологии, тяхни, американски, на адвокатите на Америка. Или корд системата на Америка. Електромагнитните 34 човека. Електромагнитно облъчване. Стига ме убива. Адвокатите на Америка. Стига толкова. През юни 2024 година започна. До сега не са спрели да убиват. 34 човека убиха адвокатската система на Америка. Българи, от които са българи, от тяхното оръжие.